Телевизия Европа, Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Продължаваме разговора с доктор Искрен Иванов и Явор Райчев. Сега вече ще се опитаме да търсим отговор на въпроса какво още не знаем за хибридните войни. Ще започнем от това. Защо понятието хибридна война се появява за първи път в руски академични среди и защо всъщност Русия пристъпва към използването на хибридната война в смисъла на това понятие? Да, благодаря ви за въпроса. Това наистина е един доста интересен въпрос. Според мен основна причина за това нещо са особеностите на руската политическа култура. От една страна трябва да погледнем географското положение на Русия. Русия се намира между Европа и Азия. Обаче има един голям проблем, че азиатските държави не я приемат като напълно азиатска, а европейските не я приемат за напълно европейска. Това създава условията за раждането на една идеология, която се нарича евроазианизъм, за която моят колега Искрен Иванов малко по-късно може да спомене. Освен това, в Русия има мит за славно минало и съответно имало и славно минало. Русия покорила доста народи, спечелила доста войни срещу шведи, монголци, тевтонци и така нататък. И това поражда една носталгия по миналото. Мотива за войните в Русия е изключително често срещан, особено за Великата отечествена война, но не само. Вие знаете, в Русия има възвръщане към празниците от времето на от съветско време. Децата много често се обричат с униформи, изключително горени, паради се правят и така нататък. От друга гледна точка, Русия смята себе си за суперсила. Това, че смята себе си за суперсила, означава, че тя трябва непрекъснато да се доказва като такава. Не само пред останалите страни, но и пред собствения си народ. Статуса на суперсила Русия поддържа с постоянно териториално разширение още от самото и създаване. В този смисъл не би трябвало да изглежда странно, че Русия и в така наши дни поглъща други територии. И след като войната е толкова жива в руското общество, трябва да има и враг. Врагът според самите руснаци, много изследвания са направени. Аз ще цитирам едно изследване, при което 68% от руснаците заявяват, че врага е САЩ и съответно НАТО. Тъй като имаме война, имаме враг, трябва да намерим начини за унищожаването на врага. Начина за унищожаването на врага е чрез хибридната война или чрез класическата война. Затова Русия прибягва и до едното, и до другото, когато е необходимо. Но и ясно, че цената на евентуална класическа война срещу Русия, срещу НАТО, би била напълно голяма и резултатите не биха били напълно ясни. За сметка на това, хибридната война постига същите резултати на значително по-ниска цена. Сега една провокация към доктор Иванов. Евроазийството според мен трябва да бъде тълкувано като идеология, която възниква като компенсаторна след разпадането на Съветския съюз в идеологическото и опредметено използване след 1991 година. То, разбира се, е с много по-стара дата на поява, но от момента на разпада на Съветския съюз се превръща в нещо, което, макар и не е измислено от руснаци, мисля, че Нурсултан Назарбаев е човека, който е автор, който съвременява концепцията за Евразия по нов начин. Това е президента на Казахстан. По-скоро обаче е много интересно, ако проследим това какво са писали и какъв е основният патос в външната политика на Андрей Козирев, като беше външен министър. След това Игор Иванов, след това Евгений Примаков и сега една огромна книга излезе преди години на Сергей Лавров. Става дума за следното. Основната битка, която води Русия, е за преразглеждане или преизговаряне на това как е завършила студената война. Дали е с поражение на Съветския съюз, т.е. на единия лагер, или е обща победа, част от която е и на Русия. Нека да започнем с една кратка политико-историческа ретроспекция на евразианизма като движение.
Преди всичко трябва да направим уточнението, че евразианизма има, или юрозианизъм, както се пише на английски, има три основни стадия. Първи основен стадий, това е така нареченото класическо евразийство на бащите основатели. Това е евразийството, което възниква непосредствено след Октомврийската революция. И интересното е, че първите произведения на тази тема се появяват именно тук, в София, в България. Като техни автори са членове на белогвардейската емиграция, които градят своята идея върху няколко основни стълба. Първият стълб, това е, че съществува едно уникално културно пространство, Евразия, което не принадлежи нито към Европа, нито към Азия. Вторият стълб е, че тази евразийска култура се намира, забележете, в естествено противопоставяне с западната култура. Защото евразийската култура е култура на духа, култура на, както те се изразяват, светлината, докато западната култура, според тях, е упадъчната култура, културата на мрака, консуматорската култура, колониалната култура и така нататък. И третият основен стълб е, че тази евразийска култура не бива да бъде затворена, капсулирана, тя трябва да се разширява чрез така наречения принцип на месторазвитието, както се изразяват те, т.е. привличането на пояс, както още го наричат, славяно-православен пояс от държави, които имат общо историческо минало и са неразривно свързани с Евразия, която по-късно евразийците ще нарекат Русия-Евразия. И център на тази евразийска култура се явява именно Русия. Вторият етап на евразийството, това е така нареченото Гумилево евразийство, по името на Лев Гумилев, или това е така наречения съветски период на евразийството, което претендира за някаква научна стойност, но фактически то няма никаква научна стойност, тъй като не почива върху емпирични аргументи. Основната презумпция на Гумилевото евразийство е, че съществуват определени харизматични личности, чиято цел е да поведат това геополитическо евразийско стадо към победа. А нали се сещате, че тук просто става дума за, как да кажа, легитимиране или по-скоро някаква апология на съветския режим от това време. Да, а харизматичната... връзката между евразийството именно... и хибридната война каква е? Така, тук вече говорим за третия етап на евразийство. Това е съвременният етап или така нареченото неоевразийство. Началото на тази школа е поставено от Александър Дугин. Известният руски философ и също така политолог. Той е актуален, жив, в момента е много активен. Точно така. Един от хората, които присъстваха при създаването на партията Единна Македония в Скопие на 3 март. Така. Философията на Александър Дугин има следните стълбове. Първият стълб, това е, че руското общество се намира в дълбока ценностна криза, която е пряк резултат от управлението на Борис Елцин през 90-те години и края на студената война, и която криза трябва да бъде превъзмогната. Втория стълб, това е, че естественото противопоставяне между Русия и между Запада е неизбежно. То ще продължава до пълната победа на евразийския лагер. Тоест, виждате, тук имаме една философия, която фактически легитимира естествен конфликт, появата на естествен конфликт между два субекта, изтока и запада. И накрая, третия стълб, най-общо може да бъде обобщен като културен стълб, в който се говори, че за да победи евразийския лагер в това противопоставяне, той трябва да обособи, да организира един пръстен, от славяно-православен пръстен от държави, близки до Русия, бивши сателити на Съветския съюз, който да се противопостави на, както още се нарича в неоевразийството, анакондата, чието центъра са Съединените американски щати и Обединеното кралство. Нещо повече, тази философия допуска, че в Западна Европа също трябва да бъдат намерени съюзници, които естествено да се опълчат на тази англосаксонска доминация. Тъй като, видите ли, в много отношения Европа исторически е много по-близка до Русия, отколкото до англосаксонския пояс от държави. А нали се сещате колко абсурдно звучи една такава теза? Тя звучи абсурдно, но в същото време звучи като платформа за разполагане на политически пипала. Ами, добре, нека да погледнем какво всъщност ни казва тази философия.
Америка и Англия са лошите държави, които са в центъра на някаква спекулация, на някакъв, хайде да го кажем така, в образуването на някакво глобално правителство, а ние тук трябва да освободим Европа от тези вредни влияния. Аз искам да сложим нещата на масата и да погледнем. Какви гаранции може да даде Русия за сигурността на Европа? Айде, да започнем с сега, този въпрос. Вижте, много интересен е въпрос. От гледна точка на практиката и това, което виждаме, Русия не само не може да даде гаранции, но тя разединява и противопоставя европейските страни една на друга. В същото време обаче, както знаете, аз имам преки впечатления и съм с много високо мнение за аналитичния потенциал на Руския институт за стратегически изследвания, чийто председател беше генерал Решетников, просто и с него имах няколко разговора, както и с сътрудници на института. Тези хора напълно са в състояние да разработят концепция и да я пласират, с която да убеждават, че Русия може да бъде гарант. И то в какъв контекст? Какво казват те? В условията на мултилатерализъм. Русия е едно от направленията, които едновременно съхранявайки свои стратегически интереси, може да бъде и гарант за сигурност. Както такива гаранти за сигурност, на този принцип обаче, мултилатерализма, могат да бъдат и други страни. Но това всичкото е средище на един глобален диалог, където няма доминация, всички са първи сред равни, т.е. запазване на пространство на общи интереси, част от чието периметър е руския. И това звучи привлекателно. Аз искам да направя едно уточнение тук, че това, за което говорите вие, фактически идеално се връзва с геополитическата рамка на неоевразийството. За това говоря. Така. Защото това не са случайни хрумвания, те са навързани и трябва да им се търси също толкова сложно противодействие на обяснението. Напълно съм съгласен, за което е необходимо контрастратегия. И то консолидирана контрастратегия вътре в самия евроатлантически лагер. Само че плюс още нещо, не бива да го пропускаме, защото ми омръзна. Най-слабото място в тази контрастратегия са нискообразованите, да не кажа слабообразовани медии. Особено в България. И защо медии? Защото те трябва да изнесат, те са основното острие на политическия език, който обяснява и който противодейства на тази сложност. И това го няма тук. Не, няма го. И аз смятам, че го няма, за съжаление. И като го няма, как се постига? Можем ли да го компенсираме? Ами, начините за компенсиране са, според мен, създаване на алтернативни енергийни доставки, изобщо прекъсване на част от лостовете за влияние, която Русия може да окаже в другите, страни, в частност България. Може аз би... говоря за медиите. Да. Те е алтернативни енергийни доставки. Да, имам предвид, когато има дефицит на едно нещо, може би е хубаво да се опитва да се запушат други дупки, през които минава подобно влияние. А за създаването на интелигентни, независими медии, които да работят за създаване на гражданско общество, трябва доста голямо количество усилия и време, които трябва да започнат да се полагат. Сега, да ако започнем, след 30 години, евентуално може да има резултат. Значи, разбира се, че независимите медии са нещо много важно. Като тук искам да подчертая факта, че ако искаме да направим първата стъпка към това, е необходимо малко или много да се прави периодичен контент анализ на това, което фактически излиза по медиите. И тогава вече евентуално би могло да има някакво направление, някаква посока, в която да се работи. Ето, той е направил един контент анализ. Вижте за какво става дума. Да, аз бих искал да представя така резултати от едно изследване, което аз проведех в една руска агенция, която се нарича ERX, в която по търсене на ключова дума България се намират 530 заглавия.
като около 300 от темите са пряко свързани с България и основното, за което се говори, са средните неща, че България е жертва на евроатлантическата инвазия, че има нужда от дистанциране от Европейския съюз, НАТО и САЩ, тъй като те са източници на фалшиви ценности за България. След това, че в Русия има много мощно евроразийско движение, след това, че има връзка генетична, културна и така нататък между България и Русия, т.е. Русия и България са цивилизационно близки. Също така се наслагва убеждението, че България подкрепя анексирането на Крим и е против санкциите срещу Русия. И също така се говори една много често срещана тема, даването на България като лош пример за това какво се случва след интеграция в Европейския съюз, като очевидно целта на тези материали са Украина и други страни, които евентуално биха искали да се интегрират. И веднага ви прекъсвам, да. И то не за да ви смена темата, а само да дам пример. Румен Радев, сегашен президент, още като кандидат президент, се обяви за сваляне на санкциите срещу Русия, което е странно, но на пръв поглед само. Цецка Цачева, кандидат от ГЕРБ за президент, провали се грамотевично на изборите, също се обяви за сваляне на санкции. Премиера Бойко Борисов посреща Беата Шидло, когато тя беше премиер на Полша, и казва: ние ще работим за снемане на санкциите срещу Русия. Делегация на Атака, председател на парламентарната група на Обединени патриоти, коалиционни партньори на ГЕРБ, отива в Крим, окупиран Крим. Говори на политически език, поема ангажименти с окупационната администрация. Е, как няма да има такива внушения? Как няма да има? Те си идват от предателската реалност. Да, за съжаление, част от българските политици яхват металата на популизма. Корнелия Нинова, да не говорим за санкциите, нали, това им стана кампания. Тогава какво да се чудим? Хубавото е, че всички говорят, че ще работят за санкциите от тези политици, но реално никой не работи активно срещу тях, защото евентуална позиция на България срещу тези санкции би била много силно дискредитираща за страната ни в очите на нашите съюзници. Освен това, тук мисля, че е момента да отбележим, че тези санкции всъщност реално са руски санкции, т.е. Русия ги е наложила срещу страните от Европейския съюз, в това число и България, като контрасанкции на санкции, които ние сме наложили срещу някои руски политици. Това също е така едно голямо внушение, което може би, за съжаление, успя да стигне до обикновените хора и в момента много от тях смятат, че всъщност България наложила санкции срещу Русия, когато всъщност става въпрос за обратното нещо в конкретни случаи с търговията. Освен това, резултатът от тези санкции търговски е много спорен, тъй като видяхме от срещата между Радев и Путин имаше информация, че всъщност търговията между двете страни и включително износа от България към Русия нараства. Тоест... Ето вие казвате, хубаво говорят, ама добре, че никой на практика не работи срещу санкциите. Това е много по-деморализиращо, защото сред българското общество се създава едно впечатление и се разработва на гласа срещу санкциите. И то няма да кажа проруска, а ще кажа пропутинска. И още едно ниво, на което няма противодействие, господин Иванов. БСП е лява партия. Путин е крайно десен, консервативен, имперски профил политик. Какво общо има една социалистическа партия с десен консерватизъм, обвързан с християнизация и с имперски политически внушения? Това е толкова контрапродуктивно, а в същото време няма кой да им го каже. Аз мисля, че тук по-скоро трябва да засегнем геополитическия фактор. За жалост, когато говорим за руските интереси, за субекти тук в България, геополитиката, всичко това отстъпва на финансовите интереси. Защото в случая геополитиката, когато имаме някакъв геополитически приоритет от страна на Русия, очевидно е, че всякакви идеологически различия, всякакъв тип различия просто някак се стапят на фона на тази геополитическа близост.
И нека да не забравяме малко или много, в крайна сметка, те са исторически предопределени тези връзки. Очевидно това е доста по-силно, отколкото сегашната идеологическа платформа. И да, предопределени са от пропагандата, защото никой не се е намерил да обясни всъщност Русия каква автентична роля е играла и какви са били истинските интереси. Това е напълно вярно. Аз тук искам да насоча вниманието не само към, разбира се, нейните автентични интереси, но към учебниците по история, към това, което се говори, към постоянното, как да кажа, към постоянните, отново тук ще се върнем на фейк нюс, на информационната война, на всичко това, което изопачава, на всички тези параметри, които изопачават истината. Аз ви казах преди малко, всичко е геополитика. Така ли? Да, аз съм напълно съгласен. Исках само да добавя, че в годините, в които България има по-тесни отношения с Русия, отношенията между България и Русия никога не са били равнопоставени. Русия винаги се отнасяла към България като към губерния, като към колония, като към страна сателит и така нататък. Докато отношенията с Запада, които България има, са коренно различни. Ние сме част от едно западно семейство с други ценности и можем да бъдем действителна част от това семейство и да участваме в правенето на политика на това семейство, докато с Русия поне опита до сега показва, че това нещо не може да се случи или не се е случвало. Водим този разговор в един изключително ограничен медиен сегмент, не за друго, защото това е едно от много предавания, една от много телевизии. Никъде другаде, първо, няма да има толкова време и второ, няма да има такъв подстъп към темата за хибридните войни. Това, че е изолирано пространството за сериозен разговор за хибридните войни, кое е по-добре, че изобщо има такова пространство или това, че само тук е огромен минус? Тук вече трябва да се замислим относно това до каква степен има желание за даване на такова пространство. Поради простата причина, че един по-сериозен анализ на хибридната проблематика ще повдигне много въпроси. И тези въпроси ще стават вече повод за написване на книги, повод за написване на статии, повод за правенето на изследвания, защо не на създаването на центрове и институции за борба с хибридната война и хибридните заплахи. Да. Според мен това е основната причина, поради която не се дава толкова широка гласност на проблематиката, която обсъждаме днес тук. Да. Благодаря ви за участието. Искрен Иванов и Явор Райчев бяха мои гости. След малко новините по телевизия Европа и Радио Европа новините сега.